Здравейте, днес ще представя метроритмичен анализ и обосновка на песента Не мете се, не фъргай се, Ивано Иванки. Песента е в размер 7-8, като ритмичната основа, на която се развива песента, е в три дяла с тривременна група на трето място. В интродукцията, която съм записал, има по-голямо раздробяване на инструменталната част, за да може да бъде разиграно. Докато самата песен върви подчертано в трите дяла, като на всяка една от трайностите, която от трите дяла, се очертава сричка, на която трябва да се пее. Песента съм ме открил в две разновидности като изпълнение, първоисточник. И двете са достойни за уважение, защото са от приблизително един същи период. Едното изпълнение е на Роза Банчева, което е записано и в Националното радио, а другото изпълнение е от архива на Историческия музей във Враца с експертната намеса на доцент доктор Йордан Каманко, която е поместила този образец в своята книга «Имане без довършуване». Изпълнението е на Дичо Неднев, което е от края на 70-те, началото на 80-те години. Ще пусна първо неговото изпълнение, което е без никакъв съпровод. Не метай се, не фъргай се, йо! Вано Йованке, като агне на Гердьовзено, Вано Йованке, като пиле на Петровзени, Вано Иванке. В това изпълнение ясно се чува намесата на личното творчество на човека, който я изпълнява. На определени моменти той изпълнява, изговаря или изпява Йовано Йованке, на други места пее Ивано Иванке, което означава, че се приема за идентично едно и също лице. Обращението е просто въпрос на интерпретация. Второто нещо, което искам да обърна към този пример, което е било много характерно за изпълнението на народните песни преди Втората световна война или когато все още е имало по селата автентичен жив фолклор като изпълнение песенно и акапелно. В края на фразата има едно удължаване на мелодията, което дава някакъв завършек на фразата, фразировка. Това са го правили изпълнителите, когато са пели песните без съпровод. В по-късно време, което вече е и записа на Роза Банчева, с намесата на съпровод инструментален, тогава започва да се появява рамкирането, което е рамкиране на база на инструментал или съпровод, инструментален съпровод, който определя точно колко такта ще бъде интродукцията, точно колко такта ще продължи самата песен и продължаването в края на фразата вече е било премахнато. Чуйте изпълнението на Роза Банчева. Има различие в текста, което е абсолютно нормално и не случайно някои от народните песни, които представям и които давам възможност да се изучават, имат различни варианти на текста, което е едно от богатствата на българската народна песен. Сега ще обърна внимание на самата песен като нотен текст и като ритмика, която съм записал.
Метрумът е триделен, 7 времен е неравноделен, което означава 7 осмини в един такт, като 7 осмини се определят в 3 дяла. Третия дял включва в себе си 3 осмини, което ние условно наричаме задържане. Той е малко по-дълъг от останалите. При пеенето това нещо се получава като се акцентира третия дял, разделяне четвъртина с осмина. Ритмиката е съвсем обичайна, съвсем обикновена и няма никакво неразминаване с текста, в смисъл на някои места да се пее повече тонове, а пък да бъде на една сричка. Сега ще обърна внимание на пулсацията, която се усеща заедно с метроном. Метронома ще дава пулсация на звучение 7 осмини в един такт. Почти никъде не се ритмизира по този начин. Това е, може по-скоро да се нарече, с учебна цел. Познатото, което се получава като ритмизиране, може да го чуете в следния вариант. Сега ще добавя барабани, като съм сложил, без да правя кой знае какви раздробявания на ударните инструменти, да звучи комплект барабани, по-модерно е и по разбираемо с оглед на действителността и мелодията на песента. Включвайки барабаните в този вид съпровод, се получава това рамкиране, за което говоря. В края на фразата не може да се получи това удължаване или да има свободата изпълнителя да си поеме въздух. Има и други примери, които са правили интерпретации изпълнителите в края, да правят провиквания, да правят и други ефектни изпълнения, които са се били единствено и само при акапелното изпълнение. Сега, за сравнение, ритмиката, която е в интродукцията, е в повече осмини и осминкови групи, за разлика от ритмиката, която е в мелодията на самата песен. Чуйте как звучи съотношението на мелодията в интродукцията спрямо барабаните и в песента спрямо барабаните. Имайки предвид, че барабаните, които съм поставил, са съвсем условни и са с учебна цел, ако това е живо изпълнение на някой добър барабанист, раздробяването, което по принцип е прието да се прави, ще бъде доста по-голямо и тогава ще се дообогати този вид ритмичен съпровод, който е към песента. Съотношението на ритмиката на мелодията и съотношението на ритмиката на барабаните много рядко може да бъде абсолютно една и съща. Винаги има на определени места, където барабаните не раздробяват, а пък мелодията раздробява, както е в случая, да речем, на първия такт на интродукцията. Това съотношение на различни ритмични фигури, които са в един и същи метрум, който е 7 осми, означава полиритмия.
тази полиритмия между мелодията и между съпровождащите инструменти дава едно допълнително богатство, което в днешно време се развива с използването и на съвременни инструменти, и използването на различни допълнителни ефекти, които са към песните, и така дава доста по-широк нюанс на това, което трябва да се представи. В смисъл, развива се и дава нови хоризонти.